Карите. Снимаш ли, бе, батле? А? Снимай. Снимай тук. И какво ще правим, вече? Мора, че доле. Его жебурка. Не знам. Не знам, брат. Трябва да горе. Ала. Не ми се вземе още. Искам да кажа нещо във връзка с атентата на 11 септември 2001 май беше. Разкажи. Имам сведения, че ще взриват това. Другите две кули, къде си построи. Бен Ладен ми се обадил на ден с телефона и каза, вика, вика, шматки, няма, вика, се закачате с мене, вика, че съм много луд, вика, се направя, вика, 3 бомби. От тако. Верно ли? Да, бе, от бронз и тако. Викам, добре. Ето, викам, освен да го духаш малко. Той вика, големите. Викам, викам, горе, да, викам. Те да не вземат да вземат моста в един брат, че се взех толкова много работа. Един мост 15-5. Аз съм инвестирал бая пари там. Един мост 15 години това, брат. Аз съм инвестирал милиони долари. И още не са го свършили. Бенги майка. Я не бързи малко впред, файна целия си ме плаща само до 300, бе, братле. Тия пути така ще ми гледат. Ба, старал. Okay, baby. One quid, no, baby. 100 кила, майка. Окей, майка. Майка. Не? Като то 100 кила, да го набия, гърлото му бази да го набия, бе. Де, батия, ще шумиге, де. Абе. Абе, ти не познаваш какви са тарикатите от Зил, Майя? Май, не са чули за... Битангите, брат. За ония къде е пълна дупки там. Това е макият. Какво знаят тия, брат? Какво знаят тия за подземния живот, брат? Да. Ама, оператора, кой малко по-напомня? Той че им се запре. Ти зъбите си отиваш карията с малко. Престани се славяване с тия, бе. Как снима? Ето как снима. Ти като старателски уши на то. Уши на Стивън Спилбърг, това. Сина му? Чакай всичко, това. Типа си мъж, да се е ушмак. Всеки елемент прилича на жена си всички. Паркирал съм колата тука. Още се прибере. Искаш да ступа прозореца на тази. Май, не дей, спри, не! Ще му еба, не дей, моля се, знам. Ще ги еба. Ще път така напред. Аз ти казах, не смееш, ти почупи цялата колата. Никой не ми каза, че не смееш, аз съм луд. Значи, ето аз съм забелязал, че кажеш ли му не можеш, направо всичко. Всичко наред. Ето, и дай се, само ми кажи, че не смееш. Само ми кажи, че не смееш, направо да стигам с колата. Тинко, розовата пантера. Майче, че има... Те не бутай. Че има техни страст. Те не бутай старите, че има техни страст. Мале то. Кой е това? Вижте, че е да не там тук, че много нагледа некой. Още какво говориш? Какво говориш, бе? Какво говориш това? Хайде, ще ти. Боли майко, гледай, хората ме гледат, аз си лекви работи. Бе, се влизам у колата си, да не ме запознае некой. Дай си влизам у колата или после. Гръбчето ми малко на... Аре, снимай малко. Жан-Клод гръбчето. Ти верно, много голям гръб, бе. Аз с този гръб изгради, бе. Окей, нига, виж как панталона мина, дига и до брадата ми стига. Бати рапа, бати. Вие, аз се пика, бе. Ти се пика, бе. Всички проходки съм, спик. О, брат. Тук е това. Тенер. Тук. И... Що си казал?
Почекай, давам. Малко грубче, разбирате ли? Да, това сега ще бъде. Какво са абсолютно? Има ги малко, бе. Кажи. Секси. Аре, аз така, че да качиш клипа. Да вие какво ще направиш. О, знаеш какво е тук? И да пие вода. Но няма интернет. Аре, бе. Спирайте. Аз. Аре. Чао. Аре. Чао, чао. Бай.